Здравей, YouTube! Днес ще ви покажа как да се наредите куб в куб. Става много лесно, само трябва да запомните формулата. Първото трябва да наредите кубчето и правите следната формула. 2 пъти горно по часовниковата, 2 пъти предно, 2 пъти дясно, 1 път обратно часовниковата, горна, 2 пъти ляво, 1 път долно. И сега тук следва да направите така. Задно по часовника, дясно обратно. По часовника, обратно. Часовника, обратно. Трябва да се получи това нещо. След като го получите, долната я завъртите обратно на часовниковата. И лява 2 пъти. И ето получи се. Ето. Това е куб в куб. Добре, дано да ви е харесало. Това е от мен.